Южна Корея избра първата жена президент в историята си. Това показва екзит полът след днешните президентски избори в страната. Кандидатката на управляващата партия, 60-годишната Пак Гън Хе, спечели с 50,1% от гласовете пред съперника си от опозицията Мун Дже Ин. В Южна Корея президентът има право само на един 5-годишен мандат. Пак е първата жена, която успя да си пробие път в доминирани от мъжете политически елит на Южна Корея и дори да се пребори за най-високия пост. Тя е дъщеря на бившия южнокорейски диктатор Пак Чон Хи, който е начело на страната от 1961 до 1979 година. Управлението му ще се запомни с икономически успехи, но и с жестоки репресии срещу несъгласните с него. Майка е убита при покушение по нареждане на Пхенян и Пак заема поста първа дама 5 години, преди баща й също да бъде убит. Не е омъжена и няма деца, което и навлече критики по време на кампанията. Тя успя да победи другия претендент за поста, 59-годишният Мун Дже Ин от опозиционната Демократична обединена партия. Основната тема в кампанията беше икономиката, а Северна Корея остана назад в дневния ред на избирателите. Успехът на Пак е особено значим в страна, в която жените са слабо представени в управлението на държавата и на големите бизнес корпорации.